Началото на професионалното образование в град Етрополе е от 1904 година. От тогава до момента през училището са минали ученици както от нашия град, така и от съседни общини. От учебната 2020-2021 година, освен в дневна форма на обучение, се записват и има план-прием и в дуална система на обучение. Тя се реализира и в двете специалности, които са пътно-строителна техника и електрически инсталации. Реализацията на учениците, които завършват нашето училище, е успешна, тъй като тези специалности покриват търсенията на пазара на труда. Завършващите успешно 12-ти клас в специалността пътно-строителна техника, освен диплома за средно образование, получават свидетелство за професионална квалификация и свидетелство за правоспособност. Тези документи им дават възможност да се реализират във фирми, които извършват не само дейности, свързани с пътно-строителната, но и с дейности, които са свързани и с автотранспортната техника. Уча в професионална гимназия Тодор Пеев, пътно-строителна техника, дуална форма на обучение. Записах тази паралелка, защото е по-различна от другите, поради причината, че ще имаме практика на елаците МЕТ. Преди това бях чувал само за рудника, но сега имам възможността да се докосня и видя до тези големи машини, които ги няма на други места. Практиката тук ще ни е от голяма полза, защото виждаме работния процес отблизо. И това ще ни помогне за матурите в 12-ти клас. Мечтая да продължа образованието си в Минно-геоложки университет Свети Иван Рилски и да се реализирам тук на елаците МЕТ. Искам да призова всички ученици в 7-ми клас, които искат да запишат в нашето училище пътно-строителна техника, дуална форма на обучение, защото ще имат възможността да се реализират в тази престижна и интересна професия. Когато бях в 7-ми клас, майка ми искаше да запиша в гимназия по компютърни технологии и системи, но на мен идеята по цял ден да седа пред компютъра изобщо не ми допадна. Затова избрах да запиша в професионална гимназия Тодор Пеев, специалност пътно-строителна техника, в дуална форма на обучение. Практиката на елаците МЕТ много ми помага в обучението и доста се радвам, че съм направил този избор. Учителите в професионална гимназия Тодор Пеев са страхотни, менторите на елаците също са страхотни и обучението ни протича по един хубав и невероятен начин. Към нашето училище има ученическо общежитие, което има капацитет от 80 ученици. В него, освен ученици от съседни общини, могат да бъдат настанени и ученици от цяла България. Записах се в това училище преди 3 години. През учебно време живея в общежитието. Специалността, в която се обучавам, е електрически инсталации, а професията ми е електромонтьор. Записах тази професия, защото ми хареса. Ходим на пробно стажуване на елаците. От другата година ще сме в реална работна среда. Благодарна съм на своите учители за всичко, което правят за нас. Убедена съм, че направих правилния избор. Нашето партньорство с Геотехмин е от много дълги години, но през последните 4 години сътрудничеството ни е, мога да кажа, непрекъснато и ежедневно, след въвеждането на дуалната система на обучение. От тази учебна година нашите ученици провеждат своята учебна практика, която е в началото на 11-ти клас, втори гимназиален етап. Те я провеждат на територията на елаците МЕТ АД. Роден съм в град Етрополе,
Завършил съм професионална гимназия Тодор Пеев през 1993 година с отличен успех. Специалност машинист-монтьор на пътно-строителна техника и водач на МПС категория С и Д. Избрах гимназията поради интереса и увлечението ми към автотранспортната техника. Благодарение на усърдието и подкрепата на учителите ми, продължих образованието си в Технически университет София, Инженерно-педагогически факултет Сливен, със специалност транспорт и енергетика. От 2004 година се присъединих към екипа на Елаците Мед на длъжност заместник ръководител стопански автотранспорт. Само година по-късно, като началник на технологичния автотранспорт, ръководех един от двата големи цеха в рудодобивен комплекс с персонал повече от 250 човека. От 2015 година до момента съм на позиция заместник директор в рудодобивен комплекс, ремонт и поддръжка. Моят съвет към децата е да изберат професионална гимназия Тодор Пеев поради отдадеността на учителите и възможността за дуално обучение, където да се докоснат до реалните условия на производствения процес. След завършване на образованието ще имат възможността да се реализират и развиват в най-голямото предприятие за региона, а именно Елаците Мед, което осигурява отлични условия на работа на своите служители, както и по-висок стандарт на живот. Голяма част от служителите на Елаците Мед АД са възпитаници на нашето училище. Както аз, така и моите колеги сме горди с това. Част от нашите ученици продължават своето обучение във висши учебни заведения и най-вече в Минно-геоложкия университет. Сътрудничеството с екипа на Минно-геоложкият университет, както и с самият професор Копрев, е от няколко години. Влизайки децата в училище Тодор Пеев, ще успеят да сбъднат мечтата си. Всяко едно малко момченце обича да си играе на пясъчника с багери и камиончета. Ще имат възможност да го правят това, ама с далеч по-големи багери и камиони, да управляват така наречената неуправляема среда, да имат супер интересен живот. За разлика от много други индустрии, децата, учейки професии, свързани с минерално-суровинната индустрия, остават тук, защото една мина не може да се премести. Господ Бог е създал край Етрополе и тя е там. И едно дете, завършвайки сега училище Тодор Пеев, може да си планира целия живот, да го изкара като работник, като шлосер, като механик, като електротехник. Може да види възможност да се развива, да дойде да завърши български минен университет и да се върне отново в Етрополе вече като инженер, като ръководител, като главен менеджер на компанията. Но най-важното е, че той си намира сигурен доход, сигурно място, в което да се развива. Всички хора говорят, че това е професия на миналото, че сега ще стане много зелени и че няма да има нужда от такъв тип специалисти. Не е вярно, деца. Всъщност, за да има соларни панели, някой трябва да добие пясъка, от който се прави този солар. За да има ветрогенератори, някой трябва да добие алуминия, от който се правят тези перки. За да имаме електроавтомобили, някой трябва да добие лития, от който трябва да се направят батериите. И това сте вие, така че следващите години са пред вас, следващата индустриална революция всъщност е във вашите ръце и професията, която избирате, е гаранция, че вие ще успеете в живота.
На практика с училище Тодор Пеев си партнираме много отдавна в областта на дуалното обучение. Преподаватели от Минно-геоложкия университет помагат и изготвят учебните помагала, така че децата да се учат с най-съвременните тенденции. Това от една страна. От друга страна обаче това е плавен преход към следващата им логична тяхна стъпка да дойдат в Минно-геоложкия университет, да завършат висшето си образование в тази област и на края на деня да бъдат сигурни, че всъщност при тях има гарантирана реализация. Но при едно много мъничко условие. Всъщност в нашия университет се учи. Трябва да учат и тези, които учат, ще могат да си гарантират 100% реализация. Те ще бъдат ухажвани от много минни компании, не само в България, а и навсякъде по света. Професионалното образование в нашата страна е от изключителна важност, тъй като нуждата от професионалисти във всички сфери на нашето развитие е крайно нужна. Има нужда от добри работници, от добри професионалисти, които да бъдат адекватни и да бъдат полезни както на обществото, така и на себе си в бъдещата си реализация извън училище. Традициите трябва да продължат. Колегите ще продължат да работят със същата любов, устрем и желание за доброто и за качественото образование на нашите ученици.